Нещо. Ние всъщност би трябвало да очакваме от ДКЕВР много по простата причина, че този регулаторен орган е създаден такъв адекватен на европейските с оглед на защита на потребителите в ситуация на естествени монополи. Да сте видяли да е защитил потребителя от естествените монополи? Напротив, естествените монополи водят война с потребителите. Този е най-драстичният случай сега в момента е именно по отношение на зелената енергия. Почти всички, да не кажем всички предложения, които ДКЕВР направи по закона, в които цената трябваше да се смъква на възобновяемите източници, трябваше да се сваля без да има някаква формула, законова формула, по която това да се случва. Всички останали действия, които бяха направени във връзка с двукратна промяна на цените, каквото предложение е прието и ще бъде гласувано. Всичко това е направено с оглед да се защитат именно замърсителите, да се отделят от общата маса на потребителите, но да се гарантират печалбите на тези замърсители, защото ако потребителите се обърнат към дори по собствен начин да се задоволяват с част от енергията им да бъде възобновяема, независимо дали ще е електрическа или топлинна или за охлаждане, това означава намалени печалби на всички останали по трасето. На производителите, замърсители, на преносното предприятие и на разпределителните предприятия. И на практика, ДКЕВР в момента стимулира именно замърсителите, което е абсолютно обратно на цялата световна политика, искам да ви кажа. Ние сме феномен. Няма такова животно, такава регулаторна комисия в друга държава. За щастие има едни текстове в директивите и в регламентите, които касаят именно тяхната дейност, че ако, например, европейският регулатор прецени, че някой от регулаторите, националните регулатори, не си изпълнява ролята такава, каквато трябва да бъде, той би могъл да управлява от негово име. Това е така леко загатнато в част от документите европейските. Понякога си мисля, че това може би бил добър вариант. Ще го сезирате ли в такъв случай този европейски регулатор като първа страна на въпроса и като втора единствения ви шанс за България остава економическата комисия в парламента с председател Мартин Димитров? Той би могъл да извика шефа на Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, Ангел Семерджиев, и да каже в край на краищата кой къде лъже. В смисъл, там вече експертите няма да бъдат засекретени като държавна тайна от Втората световна война. Да, разбира се, би могъл да го направи. За съжаление, при гласуването на закона, тъй като парламентарната група на ГЕРБ е най-голяма, всъщност тя прие закона сама. Аз присъствах на всичките заседания, знам, че го приеха сами. Така симбиозата между ДКЕВР и политическата сила в момента е много силна, много сериозна. Знаете, че това е тезата на правителството, че заради зелената енергия се случват всички беди на България. И Ангел Семерджиев просто поддържа тази теза. Той просто я поддържа тази теза и в известна степен е на 50% отговорен за всичкото това говорене. Но пак казваме, всъщност негласно, вие ги видяхте цифрите, ние няма как да си го измислим, те цифрите сами говорят. Подкрепата на замърсителите в момента е политическа линия, държавна политика, съответно облечена в регулаторна власт.